Здравейте отново на всички и добре дошли отново в моя YouTube канал. За тези от вас, които не ме познават, аз съм Малина и в днешното видео, както вече сте видели от заглавието, ще направя ревю на книгата на Хана Грейс, а именно Ледоразбивачка. Започваме с няколко неща по самата книга. Това е, че тя е издадена от издателство Егмонт. Коричната цена на книгата е 24,90. Книгата ми беше предоставена за прочит от една моя много близка приятелка. Не е мое копието, което държа в ръцете си. Дадох на книгата 3 или 4 звезди, защото някои от нещата в нея не ми харесаха особено много, но ако останете до края на видеото, ще разберете кои бяха тези неща и защо й дадох толкова малко звезди. В книгата Ледоразбивачка се запознаваме с нашите главни герои Анастасия и Нейтън. Анастасия е част от отбора на колежа в Мейпъл Хилс по фигурно парзалене, а пък Нейтън е част от отбора по хокей на лед. Двамата се сблъскват, когато някой решава да развали една от площадките, на които тренират, или самите парзалки, така наречени ледени парзалки. И отбора по хокей бива принуден да тренира на ледената парзалка на фигуристите. Тогава започва едно страшно напасване между отбора по хокей и този по фигурно парзалене. Общо взето случките са доста интересни. Тук мога да отбележа, че Анастасия е момиче, което не иска да влиза във връзка. Тя е момиче, което се среща с един от баскетболистите. Не съм много сигурна какъв спорт тренираше момчето, с което тя се виждаше, но просто при нея беше само всичко да бъде в леглото и да не го пренасяме извън него. Докато Нейтън е имал някакви така забежки в колежа, но някакси никой момиче не му се е връзвало истински. И когато вижда Анастасия, той е доста впечатлен от нея и иска да я опознае малко по-добре. И какво мислите? Дали Нейтън ще успее да прелъсти Анастасия и дали тя ще реши, че иска нещо повече от това да бъдат заедно в леглото? Ще разберете, ако прочетете книгата. А сега ще продължа малко по така да разсъждавам върху това, което се случи вътре и ще кажа какво ми хареса, какво не ми хареса. Ще ви разкажа малко повече и за това, защо й дадох толкова малко звезди. Така че ако ви е интересно, може да останете, ако сте прочели книгата. Ако не сте и искате да я прочетете, може да спрете до тук. Много ми хареса стила на писане на самата авторка. Хареса ми наполовина, може би, как са изградени самите ни герои, защото малко ме дразнеха, особено Анастасия на моменти ми беше супер дразнеща. Много се ядосвах на това, че само да видя Артър ли се казваше нейния... не съм сигурна, или беше Артър, или нещо подобно с беше убедена съм името на нейния партньор по фигурно парзалене, но просто не разбрах защо това момиче през цялата книга не реши, че този човек не си заслужава, че тя трябва да спре да говори с него и да бъде с Нейтън, за да подкрепи тази връзка, която така или иначе вече е започнала, но тя явно не осъзнаваше. Малко повече ми дойдоха секс сцените. Това да, казвам го аз като човек, който чете, почти всичките книги, които съм прочела, са еротични романи, обаче някакси в последно време тези секс сцени ми идват малко в повече, в прекалено много. Дори тази книга, която в момента прочетох днес, също беше толкова пълна с такива неща, че то просто се губи смисъла на другото, което четем, въпреки че тук не беше толкова силно заложено, но все пак. Хареса ми също така и Нейтън като образ, но не ми хареса това, че те не решиха да си признаят чувствата си един към друг, решиха да си замълчат в някакъв момент, но и някак си за мен тези, мисля, че около 500 страници, 555 страници книга, можеше да се намали в едни 300 страници, мисля, че ще да бъде доста подходящо. Мисля, че малко имаше едно разтягане на лукуми. Тази книга много ми напомни на един филм, който съм гледала, само че в момента изобщо не се сещам нито за име, нито коя година е било. Спомням се, че със сигурност, че аз съм била ученичка, може би съм била на 13-14, не съм изобщо сигурна, но си спомням, че имаше нещо подобно. Мисля, че
Или пак имаше партньор момичето, или трябваше да си намери партньор и тренираше с едно от момчетата от хокеистите и така се влюбиха един в друг. Някак си не ми хареса това, че Анастасия е някак си леко момиче. Не знам дали мога да го кажа точно така, защото за нея всичко е само секс и нищо повече. Сега не се сещам дори за името на този, с който беше Райан, мисля, че беше. Тя беше сигурна в това, че той не иска нищо повече и за тях беше окей да правят това, което за мен е малко странно, но всеки си има мнение по въпроса. Също така ми беше адски трудно да запомня момчетата от хокейния отбор, кой е, какво се занимава. Общо взето малко се обърках с тези толкова много имена. Друго, което ми хареса е, че се наблегна в книгата за хранителните разстройства, защото се разбра, че Анастасия не се храни както трябва. Тя има страх към храната, тя има развито просто, хранително разстройство, което дори не знае, че го има, но благодарение на Нейтън успя да се справи с това и да започне да се храни правилно, което много ми хареса, че е обвързано в книгата. Прекалено предсказуема цялата книга и може би за това и дадох и толкова малко звезди. В последно време просто няма книга, която може да ме впечатли много силно. Доста съм критична към книгите в момента, които чета. Дори тази, която ви казах, че прочетох днес и дадох 1 звезда. Аз изобщо не си спомням дали някога съм давала 1 звезда на книга. Обаче това беше нещо... Просто беше цяло мъчение това четене на тази книга. Това е общо взето от ледоразбивачка. Надявам се ревюто да ви е харесало. Ако така, може да оставите палец нагоре, да се абонирате по-долу за канала ми. По-долу ще намерите също така моя Instagram профил и моя профил в Goodreads. Благодаря ви, че отново бяхте с мен. Ще се видим в следващото видео. До скоро!